Ивайло! Като ги изходят, хората отиват и в изпражненията търсят на комарите очите. Ето какво дебело парче. Е толкова дълго, е толкова дебело. Умирам и се раждам в теб. Така нямаше да има флирт, ще има само конфликт. Аз съм бил и в болница заради цигарите. И какво правиш тогава? Наслава ми е зле и лош като цяло. Трябва да затварям. Алелуя! Честите! Мале, как си трябва? Докато говоря с тебе, няма да ме тънтат някакъв. И Люси така ме целува. Махни му микрофона! Махни му микрофона! Мале, как ме сграбчиха. Майка! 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 Той е мирна сега. Затвори се устата бързо. Факт е, че ще спа тази вечер тук и трябва свикнете с тази мисъл. Всеки няма правилно ще спа тук. Винаги съм помагал. Помни ми сега. Аз поставям условията. Независимо дали ще е той там.